И здравейте и добре дошли в чисто новия ми канал, който кръстих Денис The Gamer. В него ще има само гейминг видеа. И преди да започнем, между другото ще играем стила Брейрод с един мой приятел. И първо, преди да започнем, искам да се абонирате за канала, да ударите един лайк и нека да започваме. И здравейте хора, днеска ще играем Roblox с Пламен. Не го познавате, ама ще се запознаете с него. Да, с BG Сами. И чакай, че показвам базата. Днес ще правим рум тур на неговата база, в стила Брейрод. И искам в коментарите да я оцените. Така. Ела тука, айде, давай, развеждай ни. Да, първо започваме с кучен етаж. Сами спайдери. Искам да видите какво има. Las Facuitas Saturnitas. Това е рядък Брейрод. И Мигатит. Да, Мигатит. Така, давай на горния етаж. Не дай да гледаш. Не гледам. Първо започваме с Борито бандите, добре. Къде? Да се обръщам. Обръщай се. Имаме Лос Комбо от Стрейт. Майко, Лос Комбо. Добре. Майко хора, то Брейрод колко го търса в момента. Майко, Бекуро. Дегор 24 милиона. Хорегини, Бум. Това е репутация. И те, между другото, Lost 25 са от мене. Трейднахме. Чакай да чопа, че... Да, добре. Така. Репортно и не се успитвам. Ezok Sekola. Айде, мерси за есока, брат. Мерси за есока. Айде. Дай, не предизвикам те на дуел да си го върна. За? Напиши ме. Дай, прати ми покана. Защо слушам? Хе-хе. BG Сками. Ще го оправим, сега ще го бие на дуела. Аре, приемай бе. И ще му взема още някакъв Брейрод. Да приемеш днеска, а? Ще видиш ти. Аре, приеми бе. Не, нямам покана. Хора, ще го бия. Беги скан. Българското Сами. Бейби. Ето. Просто не го бях анблокнал. Така. Сега. Влизай в моя правилник, господине. Хора, той ми открадна Лос Комбо. Лос Комбо, бе! Сега му залагам. Ezok Sekola! Майко, колко хубаво изглежда. Есочето, я чакай направо. Не, няма си го места на... Хе-хе-хе. Вижте, там е празно, няма пламене. Хе-хе. Айде да видим какво... Не си го и помисляй. Приема и дуела и... Не. Не скали се тук. Ох, как лагна, майко. Аре бе, няма вкараш с мода дуел. Мале, представи сега да ви вкарам в буби. Аре, грем бати медуза. Майко, хора, как ще го бия? Ти го върна на всяка цена. Господин Мале, не знам как ще Сками. като видиш какво ще се може. Лос Комбо, добре. Значи, фри Лос Комбо. Фри е сок. Да. Пада ми се от всеки блок, няма да е зле и си го вземе. Между другото, втори път му се пада есок и аз викам, чао. Така. Пърстото и... Давай, не ми ядреща. Не. Как се прецак? Так. Да. Los Това Combinations. вече няма да стане. Лос Комбо не си. Да, Лос Комбо, айде! Айде, пламене! Така. Мале, го изгубай това. Не.
Айде, сега нашите. Ай, не! Защо лагва играта? Защо лагва? Не! Айде, пак! Айде, не! Чакай, ти беше много далеч от мене, бе! Аре, бе! Не, прецака се. Това ще е... Los combinaciones. Не, къде си, бе? Не, тука съм, брат. То е най-добрия с бухалка, между другото, БГСК. Що лежиш, бе? Ставя от земята. Беги самито е един от най-борбените дуели. Los combinaciones. Аз ви казвам, то не пропуска. Сега що правим? Не, това е сока, ме сока. Моя е сок вече. Моя е сок. А, не. Уи! 3-2-1, цак. Los combinaciones. Ах, как се прецака. Не. Фри лос комбо, Майя. Е, сега що правим? Не пропускам от бухалка. Так. А, пропусна. Так. Мерси. Los combinaciones. Фри лос комбо, не! Аз ви казвам, той е най-добрия. Добре, че го изпапаних. Щех да те блокна без да искам. Не! Бъдна! Айде, още! Мале, сега го изгубвало с промото. Ох! Движение. Los combinaciones. Не ме пипе. Виж как пази, бе! Ще го вкарам. Пламене! Ще го вкарам. Пламене! Вкарах го, Пламене! Виж как си пази базата! Бе, защо залиташ, бе? Все едно си пиян. Не пипай сок. Los combinaciones. Не, обърках копчетата, не! Който бие печели хора, така че... Не ми я вади тази медуза изобщо. Къде си, бе? Аз нали съм сами? Не. Знам меги сами тактики. Не, изпуснах копчето. Los combinaciones. Не, бърна, не! Добре, аре, брат, връщам ти ги. Връщам ти ги. Да ма видиш кой съм. Спирай това видео. Абе, връщам ти ги, бе, човек. Ето, тука съм. Май, хора. Свърши ти видео. Спирай това видео, няма смисъл. Що, бе? Ай, спирай го. То се е видял, че вече няма срок. Какво? Да ти тапака съм. Много съм прост, вече нямам от комплекса. Бе, аз ти ги връщам без споко. Взимай. Верно ли ги връщам? Да, бе, връщам ти ги, взимай. Фу правиш, бе? Цял да те пребия, май. Ка... Там не. Къде?
Горе, не дей. Аз не съм горе. Не съм горе, бе. Пламен. Горе не ходи ти, че като тъзна. Не съм, бе, не съм. Още от видеото какво да правим? Esoc secola. Не! Хора! Айде! Надявам се видеото да ви е харесало и Пламен се разрева. И надявам се да ви е харесало видеото. Ограбихме го 2 пъти. Това е. Айде, чуваме се.